Нема млади, нема стари. Малумници, които вчера са хванали китарата, нали, които вдигат шум и пречат и просто могат да скъсат нервите. Колкото и да си добър, къвто ще да си господ да си. Просто трябва да имаш трибуна. Трябва да си. Повече свирене. Те искат да покажат себе си. Искат да споделят енергията си. Да издигнат вътрешното си аз. И да покажат колко сила може да се крие в тяхната душа. Свирена на Денджери кухнята. Най-много ми повлияха извънземните, които му отвлякоха три пъти. Това не мога да правим с музика, ще правим с Тиксов.